Здравейте, аз съм Галин и ще снимам прибиране. Тан-тан! Таран-тан! Тан-таран-тан-тан! Таран! Така. Сега, чай малко да не се каляме. Така, сега ще видим какво има и ката. Марк Твен. Няма да знам. Нищо, чакай. Какво трябва за 5 минути? Не знам какво ще го направя. Тъй, че сигурно ще има приложение. Сега продължаваме напред. Ей, тук преди имаше много кучима низ. Рости му викахме коня. Коня! Коня, защото беше много зло и много налайш. Сега, забележете нашата река. Вижте, че сега, вижте, там има кучиче. Сега правя да ви го доближа. Не мога. Долу има куче. Ей, там лети патка. Там. Продължаваме нататък. Малко куче, малко гадно. Направеното не е много хубаво. Не знам кой го обявича. Играчи, да мога да пънча пъча, защото една година да ме не чуде, дайте. Ще се не се прибрам тук и малко гадно. И така, някакво голямо като кръгово стои, че сега прибирам телефон. Под прикритие бях. Чакайте ли така? Каква е опасността, когато с iPhone 4? Аз съм iPhone 4 и имам две кучета, които... Добре. Не знам дали клипа, обаче, докато се прибера, още ще вървим. Аз ще трябва да го режа да стане на 2 клипа. Като се прибера, ще отчава в YouTube и ще видя колко гледания има. Скичи искам да гледате, разбрахте ли ма? Продължаваме сега натам. Сега съм 3 минута и 10 секунди. Още 2-3 минути и ще спирам. Да знаете. Маняци. Сега трябва да видим къде беше. Съм го виждал тук. Сега да го покажа от пръв поглед над спомен. Искам да го видите. Значи сега. Не, още по-нататък ще. Не мога да се сетя къде го гледаха. Се сетя, ще да го покажа. Ето тук го гледах второто. Убито куче. Второто. Това е нещо като смес. Питбул и още нещо е смесено, но може да доближа, че ми е гадно. Сега тръгваме напред. 4 минута и 10 секунди сме. И сега трябва да го спирам, да знаете, играчи. Абонирайте се за мен.